Здравейте, плевенчани! Намираме се на едно много красиво и живописно място в град Плевен. Тук съвсем спокойно може да се използва за декор обстановката за научно-популярни или игрални филми. Дори в момента се сещам, че продължението на филма Jurassic Park Изгубен свят може да се заснеме тук под името Jurassic Park Изгубен град. А сега сериозно. Намираме се на улица Петър Ненков в град Плевен. Ежедневно стотици хора преминават през тази улица, за да достигнат до своите работни места. Това, за съжаление, е изключително трудно, а много често и опасно за техния живот и за безопасността им. За какво става въпрос? Нека оператора да дойде с мен. Липсва абсолютно всякаква инфраструктура. Липсват тротуари, а пътната настилка, ако мога така да я нарека, е от създаването на града или поне от създаването на улицата. Моля оператора да заснеме точно за какво говоря. Като пешеходец нямам възможност да се придвижвам на друго място, освен на пътното платно, което всъщност е една павирана улица. Дори в момента с риск за живота и здравето, както мое, така и на оператора, ще заснемем този клип, за да ви покажем помести се, че минава автомобил, катастрофалната инфраструктура на една улица в 2025 година в град Плевен, европейския град Плевен. Елате. Ето за какво става въпрос, може да снимате и от срещната страна. В този момент и преминава поредният пешеходец. Вижте за какво става въпрос. Риска от възникване на ПТП, риска от жертви е наистина голям. Призовавам отдел екология, както и новосформираното дружество Екопарк Строй да започнат да работят по възстановяване на тротуарите, по възстановяване съответно и на пътната настилка, заедно с общинската фирма Инстрой, за да придобие нормален вид и да е абсолютно безопасно за придвижване както на пешеходци, така и на моторните превозни средства. Нека продължим малко по-нагоре, да ви покажа точно какво имаме предвид. Огромни дупки, бих казал кратери, абсолютно никакви тротуари, боклуци, мръсотия. Общо взето природата си взема своето. Може да снимаш и наляво. Много скоро зимата отново ще не изненада. Виждате, че самата улица е с голям наклон. Виждате и пътната настилка, ако това може да се нарече пътна настилка за павета. И когато се заледи, шофьорите знаят колко трудно става спирането. Сега си представете следната картинка. Сутрин, когато пътуват за работните си места, било то пеш, било то с своите автомобили, когато се заледи и трябва да се разминат две коли, а същевременно от двете страни, отгоре и отдолу, преминават пешеходци, които няма как просто да използват тротуарите, защото те липсват, трябва да са на пътното платно. Риска от катастрофи, риска от жертви е изключително голям. Призовавам отново отдел екология, заедно с новоучреденото общинско предприятие Екопарк Строй, да заработят заедно и изключително бързо да се задействат и да си свършат работата, за което получават заплати. Благодаря ви. След големи усилия успяхме да достигнем до горната част на улица Петър Ненков. В момента се намираме в близост до паркинга на двете болници. Военна болница и окръжна болница.
Тук през деня е изключително деликатна ситуация, тъй като паркингът е крайно недостатъчен и автомобили паркират именно тук, което прави движението на пешеходци и останалите преминаващи автомобили още по-затруднено. Елате да ви покажа каква е ситуацията тук и каква е картинката. Както виждате, растителността тук също е голяма, а от дясната част преминаването е абсолютно невъзможно за пешеходци. Терена е много и това не е всичко. Елате да ви покажа и на самия паркинг каква е чистотата. Пак казвам, това е може би единствения неплатен паркинг, за автомобили. Тук липсват както организация, кошчета за боклук и ето оператора може да покаже какъв е резултат. Боклуци, изгоряла растителност. Плевен претендира, че е градът на здравето и се говори за медицински туризъм. Едно от две от учрежденията са именно тук, пак повтарям, военна и окръжна болница. Това ли ни е лицето на така наречения медицински туризъм? Как би се почувствал един гражданин на друг град, когато дойде и види тази обстановка? Призоваваме отдел екология своеобразно и своевременно да се намеси и това нещо да бъде преустановено. Тук това нещо трябва да бъде почистено, трябва да бъдат поставени кошчета за отпадъци, трябва да бъде премахната растителността и като цяло ситуацията и организацията на това място, на това кръстовище и на тази улица да бъдат подобрени. И нека не забравят, че град Плевен не е само площад Възраждане, централна градска част, а има и останали улици и места, за които те трябва да се грижат. Кадрите наистина са потресаващи.